Здравейте, дружина, как сме? Аз съм тръгнал на работа днес. Сложих си един поляризационен филтър на камерата. И съм тук на Вакарел. От Ихтиман до Вакарел са колко километра, не знам, 15-20 максимум. И то филтър заприлича на гъс. Станали е пролет вече и бобалечките са излезнали. И просто се разбиват супер гадно по камерата, по каската. Вчера съм си чистил каската. Сигурно половин час, якито още толкова. Пролетта дойде и боболечките излезнаха и всичко стана на гъс. И сега и камерата ми го отнесе и поляризационния филтър и просто откачам. Този филтър струва 80 лева. И аз чисто боболечки от него. Днес е 14 април. Остава ни още месец до края на извънредното положение. Разбира се, ако не го удължат, не дай си Боже да се случи това. Иначе какво ще правим, не знам. Ме е много сериозно да ми писва така. Да седа вкъщи, да се изолирам, да нямам време да карам. Да нямам възможност да излизам. И то само по работа и ми писна така. Ама... дано скоро нещата вече се поуправят и поутихнат. Продължаваме по скапаната магистрала да се движиме. Нямам друг избор, така че... това е пътя. По стария път няма как да карам, защото просто там е всичко е в кратери, дупки, джакузита, като вълне дъжд стават. Е такива неща. Няма да коментирам днес магистралата, просто не съм в настроение вече. И така. Днес отивам на работа. Имам да свърша някакви неща там, да помонтирам малко и след това ще се прибирам вкъщи. Той тир не ме виждаш, ми направи ли някакво место да мина? Добре. Искам да ви благодаря, просто тия дни много ме зарадвахте, много хора се абонираха за канала. Продължавайте да го правите, много, много ме радва това нещо. Много ми помагате. По този начин и съм ви много благодарен и на всички останали абонати, които са от преди време тук. Много ви благодаря за съпорта и че още сте тук. Радвам се, много се радвам. Какво стана тук, бе? Вече две платна ли са? Той е как е варирал. Е, не дей да ме прашиш, де! Майка му стара. Мерси. Благодаря ти! Малко местенце да минаше, може ли пасат? Мерси, че не ми направи место. Айде да ви разкажа един вид днес. За 7-те козлета. Той да е само един за 7-те козлета, не, ама се сещам за един в момента. Така. 7-те козлета и майка им си били вкъщи и тя решила да отиде на пазар и казала, слушайте ме са внимателно, сега ще отида на пазар, през това време вълка ще издебне, ще дойде, ще почне да чука на вратата, ще иска да влиза, да ви яде, да си преправя гласа на моя, да не вземете да му отворите, защото ще стане лошо. И тя казали, няма мамо, спокойно. И тя казала, нищо, за всеки случай тогава ще си измислим една парола. И като ви каже паролата, тогава отключвате вратата. И те казали, добре, каква е паролата? И тя казала, ами айде сега така и така отивам на пазар. Паролата е, лапам чушки. Те казали, окей. Тръгнала козата на пазар, излезнала, няма и 5 минути. И се чука на вратата. Козденца, отворете, аз съм майка ви. Те казали. А как е паролата? Деба, вълка се ядосал, не знае паролата, отишъл си. Да, ама вечерта научил от лисицата, която пък разбрала от сойката, че паролата на козата е лапам чушки. И си казал, е сега, е сега отивам да ги опраз, цяло приказка тия козлета не мога да ги изям, е сега отивам на другия ден и просто ще ги излапам. Речено сторено, отива на следващия ден вълка, чука на вратата,
козденца, отворете, аз съм майка ви, лапам чушки. И най-малкото казало... Лапай ми ку**! От днеска сме с шпионка. Може би го знаете, може би не го знаете, но мен ми хареса много този вид. Писна ми с тия декларации, с тия глупости да давам. На всяко излизане се подписваш. Те полицаи ви казвам тук за този близкия месец. Сигурно ако натрупат всички декларации, дет получават, че стигнат от тук до луната. Сериозно ли има такава опашка? Не. Отивам от другата страна. Кой ще ви чака? Вижте колко са много. Колко съм съвестен. Тук такава газ мога да дам и да не ме вират. Въобще, ама айде, нали съм готин. Здрасти. Здрасти пак, на работа. Айде, отскопчваме, че... Една за отиване, една за връщане. А? Не е студено с мотор. Ама студено е, ама какво да правя? То просто... Караме се. Това е това време, давай. Да. Пак същия полицай от предния път. Пак същите приказки, не ти ли студено стоя мотор? Еми студено ми е, мамка му дева. Ама какво да правя? Караме се. Вече се познаваме с полицаите, толкова често минавам. Здрасти ми вика. Здрасти, здрасти. Сега ще седна в офиса, ще си направя едно кафенце, ще си пусна компютъра, ще си измонтирам интервюто, дето трябва да направя с онзи човек. Минава навсякъде, всичко е боболечки. Боболечка, чка, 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 ай! Олелей, боболечка! Тук в сградата на ЧЕС ходех на фитнес. Сега откакто не работи нищо, много се дразна, започвам да надебелявам. Пауър! Е, тук ходех на фитнес. Само е много яд, че не мога да отида. Айде, пристигнахме на работното място. Ей, само да не завали, че тогава вече ще се нервирам. Мухи и бръмбари, гледайте коста. Сега пак трябва да се чисти всичко. Филтъра, поляризацията беше дроп. Home sweet home. Това ми е вкъщито, второто вкъщи. От кога не съм свирал на пианото, просто с нямата ни идея. Добре. Да се разхвърляме. И да започваме работа. Къде сте ходили, бе, другарчета? Няма кафе, ще пием днес кафе. Баре го леко, защото известен, мани го неговия, мое е Несле. Лапай го леко, защото известен, мани го неговия, мое е Несле. Песни, танци, пияни шматки, ебати цирка, каква ми цирка, колко бързо порасваха ръката. Дай една цигара, ще те... Cheers, mother bitches. Ох, колко е цялото интервю? 20 минути интервю. Трябва да го съкратим и да го направим гледаемо. Сега трябва да се бачка и да се пие кафе. Защото без кафе не се бачка. Ще бачкаш ли? Ще учиш ли? Учиш, не учиш. Трябва да бачкаш. А ако не, ти ще учиш и ще бачкаш. Това си е твой проблем. Аз ще бачкам. Хайде да бачкаме. Don't give up. We'll be right back.
Или пък не. Или пък... Трябва по-често да свира, защото нещо ръката закърня. Да, ами, свърших си работата аз. Посвирих малко на пианото и сега ще си тръгвам към вкъщи. Обаче някакъв вятър се е дигнал навън. И ще ми е студено. Да. Айде, тръгваме, докато не е станало прекалено студено. Вятъра е на макс. Ще отнесе вратата. Вау! Да затворим визиора. Леле! Да оставим хорни малко да загрее, защото е доста ветровито. Какво стана с това време, бе? Да не вземе да завали сега. Да, какво става? Вратата се отвори. Аре, стига, бе. Как се отвори, бе? Всичко замина по дяволите. Конуси тука, глупости. Това са служебните мотори. 390 дюк, КТМ-че. Градски мотор, перфектен. О, фак. Какво по дяволите стана с това време? Загрея ли, приятел, че то в това време не можеш да загрееш? Еми, айде да се прибираме. Докато не е завалял. Вече замръзвам, а не знам до вкъщи просто как ще се прибера. Нещо устарях ли? Какво ми става? Що ми е толкова студено? Времето ли просто е такова? Приятели, може ли при тебе да минеш? Що седиш така там сам? Супер! Добър ден! При вас е ли надолу към колегите ви? Що ме викаш, бе, типан? Долу при колегите, па ме викаш. Добре. Е, при кой от всички колеги, бе? Колега, кондът е налега. Аз така, ако и тоя му отбие, директно си тръгвам. Въобще няма да ви чакам. Колега, кондът е налега. Примерно. Айде, колега. Е, колега, кондът е налега. Добър ден. Колко пъде е добър? За ихтиман. Да? Давай направо да не те бала. А, добре. Благодаря ви, благодаря ви. Да. Чао, хубав ден. Браво на полицайчето, да не ви бава. Пускам ви. Е, тоя вятър ще ме бутна от мотора, бе. Ехе, я по-спокойно, бе, Mother Nature! Какви ги вършиш, Mother Nature? Ами ай, стига толкова каране за днес. Исках да кажа, стига толкова снимане. Аз ще покарам още малко до Ихтиман. Просто вятъра е много студен и не мога да говоря повече. Преди да ви кажа чао, обаче искам да кажа едно огромно благодаря на всички хора, които се абонираха през последния месец за канала ми. А това не са малко хора, 108 човека са се абонирали за канала на MadMoto преди 28 дена. Едно огромно благодаря на всички тези хора.
за сапорта и за това, че ме подкрепят. Благодаря ви, хора. Благодаря и на всички вас, които до момента ме подкрепят от самото начало на канала. За мен това означава много. Така ме вдъхновявате, давате ми желание да правя нещата, които правя още по-добре и още по-добре. Благодаря ви наистина. Сега ще ви казвам чао. Продължавайте да се абонирате всички вие, които не сте го направили все още. Харесвайте видеята, споделяйте ги и така. Матмото ще разрасне повече и повече. И нещата ще се случват много по-готино. Още веднъж, благодаря за всичко и ще се видим в следващото видео. Аз съм Матмото. До нови срещи!